Какво правиш сега? Пак ли ще друсаш таблета така? Да. Не така, бе. Алекс. Да, ми друсай таблета. Не, моя таблет. Твоя таблет. Ето, тръгнати. Не Roblox, тока-бока. Да, акънце. И сега ще го ядосам. Ядосам. И се свърти на нас, че е яко. Окей, газ ми виждали. Слона крема ми за лице намаля в момента, на 20 лева. Паската за зъби. Малко да увеличим климатика ни. Ама то що реве, бе? Ти що ревеш, бе? Акунце. Я си виж акънцето как реве. Акънце, ти си агънце, ти си аку. Аку вече е аку. Как искам пак под лакблок? Ти така ли? Ами ти няма ли да ме фалиш? Таблета ми! Скъпа? Искам под лакблок. Искам под лакблок. Искам маската. Александро, какво правиш? Алекс, какво правиш, бе? Не боса на плоча. Мама, я ми виж рисунка. Как напе по одеяло. Алекс, why am funny?